Добър вечер и от мен. За първи път прочетох книгата «Науката и възпитанието» преди 24 години. Малко след това станах учител. Преди 3 години я прочетох за втори път и се появи частно основно училище Изгрев. Преди една година прочетох пак книгата и се прие новия закон за образованието. Преди два дни прочетох за четвърти път и очаквам да се случи нещо ново в тази система на образованието и възпитанието. Но да се върнем към темата. Възпитанието като основа на човешкото добруване. Какво е добруване? Добруването е плодът на доброто. Да правим добро означава да посеем. Израстването на доброто са добродетелите, а добруването е плодът. Под добруване можем да разбираме още щастие. Всеки иска да е щастлив, но знае ли как да постигне това? Тази малка книжка, написана от учителя Петър Дънов, представлява една програма, една ядка, която по-късно развива в своето слово, като методи за постигане целта на човечеството – неговото добруване. В нея първоначално се прави анализ на човешкото общество. След това се посочват причините за сегашното състояние на човечеството и най-накрая се описва пътя за неговото повдигане. Във всички беседи и разговори, които учителя е изнесъл пред своите ученици и обществеността, дава методите за облагородяването и добруването на човека. Не случайно и първата беседа пред обществеността в началото на пролета на 1914 година се казва «Ето човекът». Пътят за постигане на човешкото добруване или щастие е науката и възпитанието. Ако трябва образно да го представим, можем да приемем науката като лоста, а възпитанието като опорната точка, чрез която ние можем да повдигнем себе си, един народ или поне човечеството. Какво е науката и възпитанието според учителя Петър Дънов? Науката е резултат от мисловната дейност на ума, който наблюдава явленията в природата, изследва ги и се стреми да открие законите, които ги управляват. Възпитанието е резултат от познаването и прилагането на вътрешните закони, които управляват душевния живот на човека. Истинското възпитание е необходимо, за да се даде права насока на умствената дейност и разумно прилагане на придобитото знание, което трябва да спомага за съграждане на живота, а не за неговото разрушаване. А образованието е процесът на въплащаване благородни мисли и добри желания в живота на човека. Следователно, колкото повече образовани хора в посочения по-горе смисъл притежава един народ, толкова той е по-издигнат и по-развит духовно. В една своя беседа учителя Дънов дава пример с опитите на американското правителство да цивилизова индианците. След многогодишно обучение на индианските деца, когато вече пораснали се завръщали в резервата, се оказало, че само след няколко години те забравили всичко научено преди това. Единствено, тези индианци, които приели християнството, запазили наученото през изминалите години. Защо? Защото чрез християнските идеи те приели по един естествен, вътрешен начин новата култура и новите идеи, а не външно и механично, както тези, които не били приели тези облагородяващи идеи. Или те били възпитани, а не просто обучавани, т.е. дресиране, както другите. Да възпиташ означава да отхраниш добри мисли, чувства и желания. Само тогава ще имаме добре възпитан човек, който знае как да използва знанието. В книгата «Науката и възпитанието» учителя Петър Дънов посочва природата като важен фактор в борбата за човешкото добруване. Ако човек не познава човешките закони, природата ще бъде като мащеха за него. Природата ще бъде като мащеха за него. Ако той познава природните процеси и закони, и естествено я смята за жива, а не мъртва, както е прието днес да се изучава,
Природата ще бъде за него като любяща майка. От словото на учителя разбираме, че единственият възпитател е природата. Всички останали – родители, учители, възпитатели и така нататък – са само нейни помощници и то при условие, че познават нейните методи. Природата е тази, която по най-елегантния начин, използвайки най-точния метод, ни възпитава и учи. Но често поради бездействие, не прилагайки методите, идват бурите в живота. Природата не търпи леност. Затова, като възпитателен метод, тя е приложила според учителя Дънов законът за самосъхранението. Този закон като устен ни е подтикнал да наблюдаваме, да търсим, да учим, да знаем, за да оцелеем при неблагоприятните природни условия. Следвайки този закон, това чувство в човека се изражда в пълен егоизъм. Именно той е посочен като причина за нещастията на човека и сегашното му положение. Всички злини проистичат само от прилагането на този закон. Но природата е разумна и е дала като противовес законът на дълга, или още наречен законът на любовта. Цитат. Любовта е била могъща със своите добродетели, която да го убеди и изведе вън от пътя на варварството и да му покаже правия път на просвещението. За да се постигнат тия резултати в неговия живот, не е била лесна работа. Край на цитата. Какво означава да правим добро? Истинското добро свързва човека с великата разумност. Като направим добро, всички хора да се радват на твоето добро. Истинското добро е добро и за тебе. Насилно направеното добро не е добро. Всяко добро, в което отсъства милосърдието, не е истинско добро. Истинското добро е това, което можеш да отделиш нещо от себе си, от своя ум, от своето сърце, от своя собствен труд. В истинското добро няма користолюбие. Истинското добро носи живот в себе си. Ако искаме да възпитаваме правилно, ние трябва да възпитаме добродетели в себе си, в децата, за да можем да добруваме и те да добруват. Къде става това? Семейството е първия стожер на доброто. В науката и възпитанието учителят пише: единствената надежда за подобрението на общественият и частен живот трябва да се тури във възпитанието на дума. Към думът трябва да се присъединят училищата и всички други благородни учреждения, които носят възпитателен характер. Всичките трябва да се хванат ръка за ръка за постигането на тази единствена цел, която е основата на общественото благоденствие. Как се осъществява възпитанието? Цитат. Всяка майка и баща, всякой възпитател и възпитателка трябва да изучава човеческото естество и от всяко положение да изучават условията, под които се пробуждават и развиват известни добри или лоши качества. Тук е именно основата на доброто възпитание. Ние трябва да разбираме какво отношение и взаимност са разположени човеческите способности вътре в мозъка, кои наклонности са по-силни и кои по-слаби, кои органи вътре в мозъка са повече развити и кои не са развити. Веднъж това, като се постигне, да почнем съзнание и научно умение да възпитаваме своите синове и дъщери, чада. Задачата вече сама по себе си ще се разреши. Възпитанието се осъществява и чрез трите закона на Вселената. Законът на биоса, законът на мисълта, законът на всемирното привличане. По-късно в лекциите, беседите, разговорите, тези три закона се превръщат в трите основни принципа на учението на учителя Петър Дънов. Принципът на любовта, принципът на мъдростта и принципът на истината. Това са и основните принципи, закони и методи в слънчевата педагогика, чиято цел е да внесе светлина в ума, топлина в сърцето и сила на волята.
Само така човек ще може да живее с хармония с природата, ближните и себе си и истински да добрува. Благодаря.